Обещавам ти да те обичам такава каквато си и винаги да те ценя. Ти си моята сила и моята гордост. Ти ме направи най-щастливият човек на света днес, когато се съгласи да споделиш живота си с мен. Обещавам ти да те ценя, обещавам ти да те уважавам, обещавам ти да се грижа за теб и да те защитавам. Обещавам ти винаги да съм до теб и винаги да те подкрепям. Обещавам ти да бъда с теб завинаги. Вечно твой Атанас Горилев. Благодарен съм, че днес пред мен стои една моя мечта. С теб сме като деца, свободни и безгрижни. Вричам ти се да те обичам страстно, безусловно и безкрайно плюс едно. Вричам ти се да бъда твоята опора, твоята сила, твоята любима и спътница в близки и далечни пътешествия. Вечно твоя, жена ти Александра Грудева. Любовта, която се роди помежду ви, се появи толкова бавно и естествено, сякаш цял живот беше чакала удобно да се настани точно там. И от този момент нататък, когато вече сърцата ви се свързаха, всичко вече е една красива история. Уважаеми Атанас и Александра, потвърждавате ли, че по свое собствено желание влизате в свещен съюз и доброволно се обричате един на друг, продължавайки своето приключение с подпис «Ние»? Да! Разбира се. All you do is elevate, take me to a higher place. Your love's like a remedy, remedy. Bright sparks on an indigo sky. I need your bittersweet melody, coming down like a ray of light. Your love's like a remedy, remedy. Bright sparks on an indigo sky. I need your bittersweet melody, coming down like a ray of light. Leave my home behind. Leave my home behind. Coming down.